Ало, Шарлот. Ади? Да? Този на сцената предлага 20 хилки, за да го пусна. Взимай ги. Добре. И го пускам. Да. Добре. Айде, момичета, разкършете се. Като стана дума, вчера, докато спах, нещо интересно случило да се? Направихме брутално парти, изкарахме много пари. Още тя съм го пропуснала. Да, имахме частни клиенти. А вчера направихме 40. Аз чаках 2 часа и половина на митница и после дигнах такси. Да. Вчера всички чакахме. Имало е полицейска академия и те всичките полицайчета са с предимство. Така. Сега, аз имам една среща с едни много важни господа полицаи. Момичето с бялата коса се казва Кейти Кеш. Тя е нашата барманка. Тя трябва да те обучи. Аз ще те представя. Добре. Кейти? Да, Дади. Това е Тоди. Здравей, но ми е приятно. Казвам се Кейти Кеш. Тоди е новия ни барман и диджей. Ще го обучи. Супер! Всичко, нали така? Да. Също така, момичета, оставам на вас изключително отговорната задача да го облечете шокаритетно. Аз отивам да се вия с Джаред Бейли. Окей. Okay. После имаме да обсъдим едни важни неща. Скарлет, не ми харесват тези гривни по ръцете ти. Искам да си сложите някакви очила. Добре, дайди. Заповядайте, господа, заповядайте. Добър ден. Немска точност. Винаги. Как сте, господин бизнес? Благодаря, добре. Нещо ще пиете ли? Най-благодаря. Дошли сме по бизнес, разговор да говори за вас. Слушам ви, господа. Да, ще моля, нека говорим насаме. Насаме? Клиентите, те са ненормални. Те въобще не трябва да са тук. Не им обръщайте внимание. Не, добре, Бели, хой... Хой виж там, пини нещо. А, вие имате предвид Бейли ли? Разбирам. С вас мисля, че не се познаваме. А познаваме се, виждали сме се. На едно купонче. Ще ми извинявате, обаче много купончета ми се струпват. Помните ли дърт пенсионер? Ропотамски? Ага. А, вие бяхте третия. Вие бяхте с кравичката. Да. А, да. Никой не бих могъл да забравя. С поличката. Са по същество. Да, бизнеса ви гледаме доста успешен. Стараем се да го управляваме, да. Точно така. Така, вижте са. Кметът е доволен от това, което получава. И ме помоли, ако имате някакви проблеми, да се обръщате за съдействие. Разбира се. Главно проблеми, свързани с полицията. С полицията ли? Всичко е законно. Да, ако имате оплаквания към полицията, ако някой нещо ми прави проблеми, ако имате нужда от помощ. Буквално е точно обратното. До тук абсолютно всички служители на реда са изключително приятни хора. Идват, вършат си работата. Имаме паник бутон. Аз имам мой собствен паник бутон, който мога да натискам от абсолютно насякъде в бара. И винаги, когато е имало нужда, сте се отзовавали на време. Наистина нямам никакви оплаквания. Добре, нека перефразирам. Ако имате нужда от дискретна намеса на полицията, тогава може да се обърнете към мен. Разбирам. Като казвам дискретна, нали знаете какво е дискретност? Във вашия разбирам. Бранш. Тоест, когато някой настъпателно иска да продавам неговите буклуци, аз не искам, се обръщам към вас и вие вършите работата, която трябва да се свърши. Точно така. Или някой иска да ви изнудва нещо. Абе, всичко, което не ви изнася, ще бъде заметено под килима и нещата ще потръгнат. Само и само бизнеса да върви. Имам определени такива недоброжелатели, които се опитват да ми навредят. Да, разбира се, бизнеса потръгнали. Знаете, отчета малко се дигне, предполагам. Но там си говорите с кмета. Обратното трябва да падне. О, не. Не в смисъл? Мисъл, вие печелите повече. Кмета ви помага. Тъмек,
Демек. Той печели повече. Разбирам, обаче... Логика, господин. 12% от ново са много повече от 50% от нищо. Така е, затова съм тук, защото бизнесът е хубав, добре е развит, има потенциал. Разбирам, т.е. няма безплатен обяд. Еми, да. По принцип няма. Но ние вече отчитаме половината от печалата на господин Кокотунджата. Колко повече трябва да отчитаме? Е, чак половината. Знам какви са ви договорениците. С него ще говорите половината. За тя работа. Аз съм тук само единствено и съдействам от имате проблеми, които могат да бъдат разрешени, независимо какви. Разбирам. Добре, да разменим по едно телефонче? Да, разбира се. Записан сте полицай десото. Чест и удоволствие. Благодаря, че се отбихте в нашия клет бардак. Лека работа, господи. Лека и успешна работа. Всичко най-добро. Сигурно пак е при момичетата. Ще трябва да прилагам нинджа тактики чат. Дето на стафа няма да им се верват. Трябва да избягам от този ракет. Така, слушайте. Ще напитките. Пускам обявата в Twitter. Къде са нашите мацки? Не знам. Добре, ще излезете пак на Преслава и Токио Дрифт. Ти къде ще танцуваш? Аз съм. Да, ще сте две на главичката и две на хора. Добре. Добре. Така, момичета, посрещате гостите и ги настанявате. Кейти, ти си зад бара заедно с Тоди. Добре. Готови ли сте, момичета? Да. Да. Винаги, дади. Аз ще се замисля за нас. Добре, ще го. Пуснах твита, момичета. Тоди, готов ли си? Абсолютно. Много тежка вечер ни очаква с тези медицински сестри. Така, и момичета, слушайте сега. Докато да. Танцувате на вторите фойерверки, сваляте роклите. Добре, дади. И okay. като свърши Преслава и Токио Дрифт, Кейти се връща на бара, почват кючеците, ще почнем с макашито днеска и тогава вече сте с рокли. Тя като се върне на бара, вие отивате да си говорите с хората. Окей. Okay. Добре. Добре, почваме да ги посрещаме. Айде, момичета. Готови ли сте, момичета? Добър вечер, господа. Здравейте. Вход свободен днеска. Вход свободен вие сте. Ева, снайпера проблем ли ще? Не, разбира се. Това е свободна държава. Заповядайте. Мерси, мерси. Добър ден. Добър вечер, господа. Здравейте. Надявам се сте тук за парти. Имаме поръчка. Ако не сме ние. Ами, имаме един близък приятел, който много, много се срамува и желая да дойде в този клуб, ама много срамува. Така. И сме решили да го отвлечеме, да му сложим чувал, да му вържаме ръцете с белезници и да го заведем тук. Господин полицай, прощавайте, искам да префиксирам това, което ще кажа. Господа, според мен това е еманацията на полицейския произвол. Но, ако вие така сте преценили, доведете го. Но би било най-сладко, ако го доведете и сте без униформи и се позабавлявате с нашите медицински сестри днеска. Да, ама имаме работа, ама сигурно той ще се забавлява. Ама малко почивка не е наранила никого, нали знаете? Little party never nobody. Да, ама на нашия път му трябва повече парти, ние много искам, много сме отдадени в работата си. Няма проблем, господа, доведете го, довлечете го. Добре. Ще му поръчате танца с някои от момичетата. Ами вижте, танца е хилядарка, само му харесите някои от момичетата, което е свободно като дойде. За половин час. Окей, ако вземем тези момичета, какво ще стане? Цял сеанс, по време на парти не може. Не може ли? Е, не е, ние имаме ограничен персонал. А, то има парти? Е, вижте Twitter. Даже ще го пусна пак. Може ли му вземе две момичета или не? Можете, може да му вземете всички момичета, стига да са свободни. Но по време на партите танцуват постоянно с клиентите. Или ясно, може би трябва да кажа на клиентите. Иначе, ако искате да му запишете персонален сеанс, моля запишете си моят телефон. Да, ще го запиша, кажете го. Ами ще ви звънеме тогава. Пратете ми, моля ви, само SMS-и с имената си, за да мога да ви запиша. И пишете, че сте полицаите. И ще му запишем сеанс. То може и сега да го доведем пак. Може да го доведете. Ще с малко го очаквайте. Разбира се. Очаквам го, господа. Добре. Поглеждам графика.
Здравейте отново. Здравейте, господа. Ето го едно шеклен. Добре, обаче ще трябва да изчакате началото на програмата и да се насладите на шоуто, което сме ви подготвили. Той ще се наслади, да. Вие няма обаче ли да влезете? Той е завързан, ще трябва вашите работнички да го държат. Само ще ви помоля маската да свали. Ами той е с чувал на главата и с белезници, той... Да. Айде, айде. Здравейте, вход свободен, заповядайте, господа. О, хайде. Благодари много. Хайде, Меган, да влизаме. За малко ли влизам, да го караме ли вътре? Вкарвайте го. Оле, ще ме издихвате. Ама моля ви, останете поне за началото на програмата. Айде, подготвили сме страхотна хореография. Добър ден, господин. Вход свободен, влизайте. О, да влизаме, добре, супер. Да. Момичета, и вървете с съблекалнята. Разбира се, дали. Окей, ти съблекалнята. Колко плаща, Рикос? Добре. Ми не знам. Идете всички на дансинга, господа. Очаква ни нещо страхотно. Ето тук ви го оставаме. Ето го служите. Ready, set, 3, 2, 1, go! Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Сцената предлага 20 хилки, за да го пусна. Взимай ги. Добре. И го пускам. Да. Добре. Айде, момичета, разкършете се. Добре.
Ей, здравей! Имаш ли тъщи? Трябва ли тъщи? Моля. Као, мерси, мерси, мерси. Но къде я намерах клещ? Железарията, мега мол. Окей, добре. Да, ти лакин, ако нямаш мога да тирам. Шарлот, влизай да танцуваш. Добре. Ама не си мога. Ето, ви сте трябва банкомат. Не те чувам. Да, на мега мол има. Трябва му банкомат. Окей, разбрах. Влизай да танцуваш. Да, на мега мол има. Ау, колко здравей. Ало, батенце, какво става? Само хубави работи, имаме парти във ванилата. Там ли си? Ами няма, мога да мина. Мини, ако искаш да се видим. Бих се радвал. Имаме медицински сестри днес. Не, медицинско парти има. Медицинско супер, ритм. Парти. Добре, колко. Айде. Клещи, така ли? Да. Махнати са белезниците. Да. Благодаря. Само трябва да отидем до магазин или до банка. Е, тук има банкомат, качвай се. Това не се е случило, никой ми дължиш услуга. Нямам никаква идея за какво ми говориш. Ало, Коко. Патенце отвънка само, ме е заключено. What? Много странно. Е, сега идвам до туалетната съм. Аре, бате. Чао. Айде. До скоро. Мале, сутре няма минаване. Минах през задния път. Да, да. Заповядай, кмета, заповядай. Благодаря. Ей! Чай да към вратна нещо бързо, че... Не трябва да си понякога. Какво ще пиеш от заведението? Едно, две уиски, две големи уиските за мен и за него. И четири уиски, за сметка на заведението, комплимент. Благодаря, благодаря. Може след ден два тама си купих сега апартамент. О, купил си се. Как е, Коко? Наред ли е всичко? Може, оправих и ни стари сметки преди малко. Мога да кажа, че съм щастлив. Винаги завързването на развързани краища е хубаво нещо. Така е, така е. Тук като дам си избухвате стабилно, май. Всека вечер почти. А, така. Имахме малко недостиг на персонал, наехме нов бармен. Ама легендата гласи, че той е професионален диджей, така че става. А, така. Ако трябва да ти ради някой охранничка, къде ще прави? Не, не, не. Тук хората са изключително добронамерени. Не сме имали инциденти. А и вече знаят, че имаме паник бутони. Не смеят, не смеят. А така. Иначе има нещо, викаш и влизат тук и изнасят. Естествено, естествено. Чери, Чери! Да, да, ди! Ела по-близо до нас. Я се качи тук горе на... На това. Не бе, Чери, бе. Извинете. Чери, казал съм ти, оттам се качваш от пешарците. Бързо, Чери! Виж сега, значи те могат да са послушни, ама са си жени. А нали знаеш какво се казва? По-добре микропенис, отколкото пука. Не са каквото е такова. Чао, да се чувствам добре със себе си. Моля? Да се чувствам добре със себе си. Разбира се. Айде, Чери, зарадвай ни малко. Госпожата медицинска сестра. Не е лесно на токовете. Танцувай, Чери, танцувай! Браво! Между другото, аз май не го представя. Това е майката, мой човек, охрана, адвокат, шофьор. Чест и удоволствие, колега. Адвокат господин Пърпалин. Ага, опа, изглизва и моя камата! Охо, лика-прилика сте. Това е като твоята по-лоша версия, Титунджа. И определено под неумна. Да, под да. Неумна версия. Няма значение. Чери, ти шо не танцуваш така още? Разбира се, Дери. Не си ли рубиня на тази музика? Абсолютно.
така, он си полицайца, който ти казва, че иска да става кмет Никел. Да. Имам вече оговорка с него. Изпрати ми компроматите срещу тебе. И какво има? Нищо. Две снимки как държиш пистолет. Всеки има пистолет в този град. Така е, да. Аз не мисля, че тезата му е силна. Ще... Това да сега изкараме едно разрешително и... Също така му пуснах мухата да се организира публичен дебат. Това е нещо, за което говорихме с тебе, че той ще ти даде платформата да направиш своя манифест. Да, звучи много добро. Така че пиар хода според мен е за тебе. Когато той те предизвика на този дебат, ти да го приемеш в неговите условия. Аз ще бъда модератора на този дебат. И тогава ще изкарам компрометиращите снимки с пистолета. И няма да задам наистина неудобните въпроси. Разбирам. Няма ядове. Също така с него се оговорихме за 80 000, което означава, че 40 от тях са твои. Окей. Технически пак ще съм напред цялата работа, така че... Естествено. Ми харесва. Дали е в правата посока? Да. Според мен това е много добър вариант в момента да се направят избори, да се свикат избори. Даже ти може да бъдеш толкова уверен в победата си в тези избори, че ти да ги насрочиш. И тогава той ще бъде в слабата позиция, защото той си е изиграл картите и ти си отговорил на всеки негов ход. И тогава ще направим грандиозното парти. Чичо Коко тук е. И ще избухнеме тук, направо ще взривиме. И ще избухнем брутално. И съм сигурен, че новия ни барман Тоди ще направи брутален микс за Чичо Коко тук е. Явно. Той ако е много генгста барман, по-уреди ме някоя плазмичка вътре да се пуска и на нея. Може, не знам. Много е добър по принцип. Искам да ти кажа, че един мой приятел е ходил в Русе, в шоурум, и този същия барман му е въртял 20 минути поред нон-стоп 1000 пъти. За такъв човек говорим, за такъв човек говорим. Много ме е шатър. Нема парче под милион гледания в Ютуб. Това пак ли е много шатър? Пак е много. Където има цифрата милион, ми харесва винаги. Да. Много добър. Много добър, много добър. Също така, доколкото знам, този полицай е Никел. Той е висш полицай. Смятам, че след загубата на полицейските избори би било много силен ход от твоя страна да го поставиш изцяло в зоната си на контрол и да го повишиш. Защото ако го повишиш, след като си го победил на кметските избори, той винаги ще бъде твой и ти в очите на хората винаги ще изглеждаш като най-великодушния. Като най-велики кмет на всички времена? Точно така. Като кмета Донт. Като кмета Бойко Борисов. Това е много сериозно. Това кой е Бойко Борисов? Един пин. Много сериозен кмет. Много сериозен. Не е никак корумпиран. Не. Най-честният кмет. Най-честният кмет беше. Мандат и половина изкара и стана премьер. И точно както господин Тунчета ще направи скоро. Стана US президент. Точно така. Колко Бойкото от това? Адиота! Така че предлагам след партито да се срещнем в офиса ти, за да изговорим всички детайли на спокойствие, да ти донеса едни зелени Бенджамин Франклини и да обсъдим всичко това. Моля? Като приключи тук партито или... Да, като приключи партито тук. Окей. Добре, това ще бъде след около час, може би. Час звучи добре. Добре. И без това малко работа да свършим тук с моят човек. Ако искате, може да излезете тук през задния вход, да не минавате през тълпата в Лебеи. Ама колата от път? Ще се обикониме, бе. Окей. Добре, Коко, ще се обада малко по-късно. Чери, изпрати нашия високо уважаван гост, моля те. През задния вход ли? През бит входа. Това със задния вход прозвуча малко грешно. Особено от Чери. Повече да не сте го казвали на задния вход, но аз не го съм. Много се извинявам. Щом шефа не иска, не го плавите. Много се извинявам. Заповядайте. До скоро. Завъртехме далаверата, чат. Шарлот. Всичко точно спорите? Всичко е идеално. Когато клиентите започнат да затръгват, обяви последни поръчки на бара. Аз съм да направя на среща с Никита, след като трябва да се бия скоро.
Добре, ние доведем и след това. Да, като затворите, бара ми се дави. Ще ти звъна, окей. Ало, Ропотамски, чест и удоволствие. Пим, тихо, ще ми изреш. Слушам. Трябва да ми отвориш. Отвори се пред вариота, трябва да ми отвориш спешни пълзи, ще възмисявам. Веднага. От прикритие съм, Пим. Бързо, бързо. От прикритие съм. Само трябва да направя едно изследване. Няма проблем. Ако после ще ти обясня какво се. Няма нужда. Върши си работата спокойно. А? Няма ли хора тук, бе? Не, приключи партито преди 3 минути. Мамка ми се рвах, би го визирвам едно лице. Ай, какво лице? Получих информация, че е тук, сега ще ви кажа, бре. Една секунда. Издирваме Били Варгас. Как изглежда? Изглежда... Тъмнокош мъж с розова прическа тип купичка. Обвинени в стрелба по длъжностно лице и нападение. Ужас. Секунда. Ако! Бързи маркери! Каква ваша новина? Еремия, ай не здраве. Нищо. Карай се. Друг. Пускайте и живи и здраве се. Ропотамски, ела да разпиташ момичетата. Те те познават. Дали не е добре да се привлека само една секунда? Добре, привлечи се за това. Аз не знаех, че можеш така. Аз си нося тянтичка. Много добре. Много добре, много е шокаритетно. Момичета, господин Ропотамски иска да ви зададе няколко въпроса. Моля за пълна кооперация. Здравейте, момичета, аз съм полицай Ропотамски. Сега... И ви задам няколко въпроса, извинявам се, ако ви хвърлям в момента, докато се преобличате или гримирахте ли се там, не знам какво правихте. На тях така им харесва да ги хващате в такива моменти. Сега, нека да първо да ви опиша чернокож, тъмнокож мъж около 1,80 с прическа тип купичка, розба на цвят, от имената Били Варгас. Нещо не ви говори. Забелязан е бил... Били Бени. Една секунда. Били. Не, не го познавам аз. Бил е забелязан в корона на Ванила Юникон, като е обвинен в един обвинен... Ало, чуваме ли се, Никео? Добре, да. Дай да се види малко по-късно, че сега малко по-така по-спешност. Няма проблем. Звъни като си свободен. Ние приключихме с партито. Ако го забележим веднага... Добре, хубаво. Окей, чуваме се. Да, имайте предвид, че лицето е въоръжено и опасно. Ужас. А той как е бил забелязан тук? В смисъл, сам е дошъл? Не, а чрез подаване на полицай, който обаче е имал ситуация и не е могъл да отреагира. О, не. Тоест... Мисля, че е само. Не знам. Нямам повече информация. Аз бях на входа. Влязоха доста хора. Но този не ми е направил впечатление. Възможно ли е да влязо с шапка? Възможно е, може да е бил облечен, имаме снимка само по панталон и по шалче. Мога да ви дам снимка за разпознаване. Да, моля, ще ми изпратиш ли по SMS? Да, една секунда. Значи, момичета, ако го видите този човек, веднага се обаждате на господин Ропотамски, разбрахте ли? Разбрахме. А не може ли да звъним направо в полицията? Аз не знам, май го нямам номера да... на господин Ропотамски. По принцип, колегите трябва да дойдат на сигнала, да проверят какво става въпрос, нали рапорти. О, не, този определено не сме го виждали. Не ви е познат? Не, този не сме го виждали. Ми тъмнокош с купичка розова, да. И... Много, много млад изглежда. И, да, млад е. И те са така чернокоши, се не устаряват. Да, аз съм на 60 години. На 60 си? Почти. Аз преди 20 години не мясах така. То от гена. От гена е. Ропотамски. Нормално е. Но вижте сега и при мен има много стрес, така че... Нормално ми това нещо. Вие сте един човек, който се занимава с женена черта. Занимавам се с криминология, престъпност и толкова много случаи, които да се ми застравят. Разбира се, да. Стресът оказва голямо влияние. Макар че вярвайте, господин Ропотамски, това се занимавате с курви постоянно, можете ли да си представите какъв стрес е? Ми да ти кажа... Пълно безумие. И то курви, които не могат да ловуват. Които не могат правят нищо. Не могат да карат, не могат да ловят животни, не могат да изкарват пари, не могат да ги отчитат, не могат да задържат клиенти.
Вие, нали дайте по-скари хората, той жената не е като човека, ма хайде сега. Да, така ли? Вижте сега, вие сте млади и ще се научите, няма проблем. Никой не се родил на учен, нали сега? За всеки спорт си има учителя. Така че... Така. Но все пак, времето... Дамски, били скьор и жена шофьор няма. Именно, да. Абе, какво да ви кажа, вижте сега. И аз в времето бях много некадърен полицай, ме взеха като един охранител на един на паркинг под един мост. Занимавах се точно с три случая. Един си беше оставил колата и постоянно му лепях фишчета и след 10 години фишчета толкова се бяха натрупали, че моих цялата кола да я залепях в фишове. Вторият случай беше за една баба, дето отдавна беше се отиде, а сега бях по-млад, през ръка и преди 35 години. Бабата постоянно ме били крали. 519-523. Долу трябва да си взимал този вестник труд, който бил извънредни дни, бля. И се занимавал с глупости. И третия за тена, кой имаше един наркоман, дед постоянно гореше и правеше пожари с някакви запалки и ме лавеше по цепъра бикините и почне да се пени от него и го застреля копелето. Застрелял си го. Застрелял го, да. Мамко му компрометирах. Да е застрелил го, да. Изпълнявах си полицейските задължения. Разбира се, така трябва. Ние се гордаем с вас и ви благодарим за службата. Браво. Така че, пазете се просто и следете за това лице, защото е приоритетен ресторан. Разбира се. Ропотамски, остави, моля те, телефона си на дамите. Трябва да ви дам още едно лице, което се говори, че му е съучастник. Разбира се. Приятели са, имат общи къщи, имат общи случаи с тях. Свързани лица се наричат. Да, свързани лица са. А този беше днеска тук. Бил ли? Да. Маркус Голдман. Нямам идея как се казва. А можеш ли като SMS да им изпратиш имената им едно по друго, но този беше днеска тук. Този името му е Маркус Голдман. Заповедайте. Значи, имате информацията. Евентуално се забележиш лицата тук, може да информирате. Непременно. Може да разчиташ. Вече само да се привлекал цял, за да се продължи мисията. Има гардероб ето тук. Не, аз си нося чанти, че го видя. Добре. Момичета, не гледайте. Ако иска да видя дългата палка на закона, потъп се неразпознаваем. Един път, Ропотамски, един път. Минимум. И в сметката ми има, момичета, 203 хиляди долара. Общо. Да. Уау. Браво. Доближаваме се до къщата. Да. Топките.